Здравейте, казвам се Борис Стоянов и съм един от бекграунд дизайнерите на Златната ябълка. Моята работа е да правя дизайн на различните декори, които вие ще видите в пилотния епизод. Процесът на работа е всъщност доста интересен. Когато започнем да работим върху определени декори за Златната ябълка, първо започваме с определяне на главните локации за пилотния епизод. Тоест, ако имаме различни видове гори, различни видове градове, различни места, в които действието трябва да се случи, ние сядаме, определяме кои са главните места, определяме две гледни точки на тях, които ни вършат най-много работа. Те се разработват с максимално много детайл, така че ако има възможност по-късно да бъдат използвани, главната им цел е те да ни дадат някаква главна идея за това какво ще представляват бекграундите от тук нататък. Т.е. когато сме в определена локация и трябва да направим 40 декора за нея, ние взимаме елементите от тази локация и вече знаем, окей, тук имаме такъв тип дървета, тук имаме такъв тип трева, тук имаме такъв тип храсти и камъни. Следователно във всички следващи декори, които са в въпросната локация, трябва да имаме тези елементи, те са точно определени, във всяка локация са различни и е много важно ние да сме определили точно къде и как се случва действието и да знаем какво трябва да имаме там като декорни елементи. В случая за пилотни имаме 9 локации, които са тотално различни като елементи, като усещане, като светлина, като цветове, като всичко, което може да се сетите. По принцип в Хан и Самодивските гори и така нататък, всички дървета са куполисти. И тук тази форма е много ъглова, което означава, че е по-скоро, в смисъл в кукривите гори дърветата са такива. Тук трябва да са заоблени. Само един момент, сега ще покажа какво им пие, защото аз ще го довърша това, за да е одобрено. Мисля, че това е четката, която използваме, нали? Да, това е четката. Погледнато трябва да е така. След което минаваме през видеоскица. Това обикновено се прави от друг екип. Определят се движенията на камерата, къде ще бъдат героите. След което на мен ми се дава един списък. Окей, в тази локация имаме, както в случая в момента, имаме 90 сцени. Айде сега тези 90 сцени, спрямо тези скици, ти трябва да определиш точните елементи от декора, къде трябва да са, спрямо действието, спрямо героите, как максимално добре ще работят. И моята работа в случая е, окей, схващам тези 90 сцени, хващам главната локация и започвам да разработвам нови скици за всяка една сцена, като в процеса на работа обсъждаме къде точно ще бъдат героите, къде точно ще имаме ефекти, как трябва да е композицията за определени кадри, за да работим най-добре. Ако трябва да се променя ъгъл на камера, да се намалява сцена или нещо такова, това всичко се обсъжда, правят се поправки, връщаме се напред, назад. Тук не съм сигурен дали има смисъл да ги слагаме, защото те са на трети план. На втори си. И дори на втори, в смисъл, това ти е по-скоро трети, тя ти е първи, това ти е втори, Да, това е по-скоро трети. Тук не трябва да е супер много детайл, защото тук има супер много актинг в тази сцена. Това е един такъв доста интересен и сравнително дълъг и понякога дори изнервящ процес, защото непрекъснато трябва да се мисли така, че декорите, които правим, да бъдат максимално интересни, но не да са по-интересни от героите. Тоест, когато ние гледаме анимацията, нашето внимание винаги трябва да е върху героите и какво правят те. Следователно, в момента, в който направим един декор и той страшно много ни харесва и е супер готин, просто като отделна илюстрация, слагаме героите върху него, четем скрипта, който имаме и в един момент се оказва, обаче, примерно в въпросната сцена ще имаме доста кукерска магия, ще имаме ефекти от дим, ще имаме мъгла, ще имаме още някои други неща. Следователно, този декор първо, че няма да се вижда, второ, че започва да прави сцената супер тежка. Следователно това, което правим, окей, хващаме декор и започваме да упростяваме максимално много, за да видим всъщност какво можем да запазим в него, което да ни свърши максимално много работа. И как да изглежда най-добре, когато, примерно, някой спре анимацията на този кадър и все пак го погледне и каже: супер, това изглежда готино. След тази фаза, която отнема страшно много време и в момента в Златната ябълка имаме над 270 декора. Нещо много важно при анимацията. Ние винаги се стараем да преизползваме елементи. Но дори с преизползването на елементи, когато трябва да направиш, да кажем, определена сцена, която наистина има 90 декора в нея, дори да преизползваш това, времето, което ни отнема, е страшно много.
От там нататък минаваме на цветни скици. Трябва да определим color script, т.е. как ще изглежда целият епизод, всяка главна сцена като цвят. Следователно трябва да изградим цветовете от първа до последна сцена, като всъщност не хващаме 270 сцени, разбира се, хващаме, да кажем, 30 от тях, минаваме през различни варианти. Това също отнема страшно много време, защото трябва да се реши точно определени цветове как ще работят за дадено действие, което все пак ще се развива в 20 до 90 декора. Следователно всичките декори трябва да имат консистентни цветове и трябва да определим кое работи най-добре. Отново, за да не засенчва самите ни герои и в следващия момент за да действа на зрителя по начина, по който ние бихме искали да действа. Тоест, ако момента е по-бавен, ако имаме нещо по-драматично, което се случва, цветовете са ни по-студени, атмосферата като цяло е много по-притискаща, или ако имаме битка, цветовете са супер пъстри, супер резки, имаме страшно много движение. Всичко това трябва да бъде определено при тези цветни скици. Чак тогава, когато сме решили какви ще са цветовете за всички тези сцени, започваме да оцветяваме самите декори. Това обикновено е най-забавната и сравнително най-бавната част от цялото нещо, защото скиците, които ние сме правили спрямо план кадъра, трябва да бъдат детализирани допълнително спрямо нуждите ни, след което трябва да бъдат отцветени, трябва да бъдат разцепени на части, т.е. ние трябва да можем да мърдаме преден, среден и заден план, трябва да можем да мърдаме определени елементи спрямо това дали имаме нужда от действието или не, за да можем да покажем дълбочина и някаква динамика, когато камерата се движи през самия декор. И тогава сме готови. И това 270 пъти. Изключително важно да се спомене, че ние все пак, повечето не хора в студиото, не работим в самото студио. Ние все пак сме cloud-based студио, което означава, че повечето от нас работят от собствени офиси или от домовете си. И е изключително важно всички да сме много организирани с файловете си. Като имате предвид, че ние минаваме през 4 етапа за всеки един от тези бекграунди, те все пак са на 270, и всеки от тези бекграунди има по 2 версии на етап, докато бъде одобрен и финализиран, това означава, че имаме страшно много документация, страшно много файлове, всичко трябва да бъде добре подредено, добре поднесено, всички трябва да сме на една страница за това какво, къде и кога се случва. И тук мога да спомена, че имаме просто страхотен екип и те се справят страхотно с това и не е имало нито един момент, в който аз да се чудя: добре, аз тук имам едни 20 бекграунда да направим, какво подява ли трябва да правя с тях? На грешното място ли ги сложих? Ама аз да не съм ги записал на място, където изтривам на някой друг работата. Такива проблеми нямаме и това е страхотно и аз много благодаря на нашия екип, че са толкова организирани, особено няколко души, които просто карат колелата да се въртят непрекъснато. Също така е важно да спомена, че все пак аз не правя само декорите, защото от обяснението ми до момента изглежда все едно аз стоя в една килия и рисувам 24/7, което не е така. Няколко души се занимаваме с декорите, всичко минава през Димитър, той е моят арт-директор, той взима големите решения и включително най-важното, което мога да кажа, че целият екип извлича от нашата работа за ябълката, е това, че супер свободно можем да говорим един с друг. Имало страшно много случаи, в които с хората от менеджмента обсъждаме, примерно, моята работа за бекграундите, какво според тях не работи, като хора, които все пак не се занимават с анимация, хора, които не рисуват по никакъв начин. Но в крайна сметка тази анимация ще бъде гледана главно от такива хора. Тя не е за хората от нашата индустрия, които знаят точно къде да гледат и които биха казали критично: това дърво не трябва да е там. Не, напротив, това е за хората, които ще пуснат анимацията и искат просто да се изкефят за едни 10, 20, 30 минути, което е супер. Следователно аз искам непрекъснато мнение от най-различни хора в нашия екип и съм страшно щастлив, че получавам много и градивна критика. Не е имало случай някой просто да ми каже: виж какво, това ми харесва, вземи го промени. Това беше където тя ходеше настрани, да. нали? И после го махнахме като движение. Окей, значи третия план. се спира до някъде. Третия план ще го преместим наляво тогава. Мисля, че това ще е по-добре. Но между другото няма да е супер голяма разлика в крайна сметка, защото имаме, ако няма да местим много от елементите, да, предното дърво така или иначе не ги закрива. Така стои по-добре. Окей. От нещата, които най-много бих се радвал, когато хората видят моята работа и очаквам с нетърпение. В интересна истината е просто пилотния епизод. Аз искам хората да видят декорите, които съм правил. Просто има един момент, в който
страшно много навлизаш в това, което правиш, особено като го правиш няколко месеца непрекъснато и правиш дадена сцена, в която имаш действие и отново наблягам на 90-те декора за тази сцена. Това, което искаш да видиш накрая, просто когато някой гледа анимацията, как приема тази сцена. И до момента това, което сме показвали екипно и когато някой, примерно, от екипа не е видял за момента дадени декори и те са нагласени един след друг и просто прецъка през тях да види как ще протече действието, погледа в очите му е това, което най-много ми харесва. В смисъл, просто усещането, че си свършил много добра работа, до толкова, че някой друг, който не се занимава с това и не е навътре с тези неща, просто поглежда и казва: това е страхотно. Няма значение дори аз дали мисля, че съм можел да свърша много по-добра работа. Важното е човека пред мен да се изкефи. И мисля, че повечето хора в Ябълката са